Днес понеделник, спи ми се 12:30, аз станах преди около 1 час. Баба има рожден ден днес и с моя братовчет Митко ще отидем на гости да я видим. Ще й поднесем едно голямо букетче, само трябва да намерим някъде, откъдето да вземем наистина хубав букет. Маля, не мога повярвам, че си направих толкова бързо очната линия. Другото, само аз не харесвам, когато спиралата е леко поизсъхнала и придава този доста така натурален и естествен вид на миглите. И не ти се събират миглите на едно място и не са някакви такива сплескани, т.е. не сплескани, а спластени. Момичетата ще ме разберат. Между другото, това ми е любимата спирала. Втората ми опаковка е от тази. Всеки, който е пробвал, знае, че е уникална просто. И като поизсъхне малко, е абсолютно перфектна и идеална. Точно това я харесвам. Взехме букет за баба от женския пазар, който е много хубав, обаче не мога да ви го покажа. Ще ви го покажа от другата страна. Добро утро в 12 и нещо. Не можах да спя и сънувах супер гадни работи. А днес имам много неща да правя. Имам и тези двете. До вечера ще имаме гости вкъщи. Ще дойде братовчет ми и един приятел. И съм намислила да направя вечеря и да играем карти Uno. Тук, и не само тук, не само в тази стая, кочината е пълна. Има за оправяне. Още коледните неща трябва да се махнат. Просто пълен хаос. Но първо ще си изпия кафето. Ще се подготвям ментално за това, което предстои днес. И след това се захващам за работа и ще свърша всичко. Време е за чистене и често казвам, не знам защо си правя кафе, като не го изпивам. И кочинката е на макс. Сега ще оправим всичко. Тук също е кочинка, но няма страшно. Тук малко е хаос в момента, защото имаме нова самиална и старата трябва да се изхвърли и тук в момента ето така. Но ще се справим с това. Омага! Намерих мандарини и портокали. Тези неща от кога стоят тук? За да Георги ще правим сокове. И това е. Не мога да постигна. О, сецна ми се рамото. О, майко! Веднъж да почна да чиста и да ми се случи нещо. О, не! Добре, кухнята е по-прилична вече. Масата е чиста. Всичко се пере тук. Това трябва да го прибера. Измих също и мивката. Вече съм в хола и започвам да оправям елхата и коледната украса, като тук специфичното е това, че коледните ми топки на елхата са нарисувани с имена, защото през целия месец декември правих благотворителни стримове, като идеята беше всеки, който събне за моя стрим или подари съб на някой друг, участва в набирането на средства за благотворителни кампании, като подкрепихме две кампании. Едната беше за българската Коледа, за дечицата, и другата кампания беше кампанията на No Thanks, който прави ежегодна благотворителна кампания, събира средства за домове, които той си е избрал. Успяхме да съберем близо 400 лева, аз ги закръглих на 400 лева и съответно подкрепихме двете кампании, като всяка получи по 200 лева. Всеки, който събне и който гифне съб, на всеки му пишех името на топка и я слагах на елхата.
И сега ще се опитам да изтрия това, което пише на тези топки, за да могат те да се използват отново. Аз мога просто да ги прибера и да не ги пипам изобщо, да не се занимавам, но до година пък ще ми е тъпо, че трябва да ги почиствам и да ги слагам тогава. Затова сега ще ги почистя. Не знам как ще стане, но ще видим и направо ще ги прибирам. Едно парцалче, имам окочистител и първо ще пробвам с мицеларна вода. Ще си използвам моята мицеларна вода, за да видим дали ще стане. Не се почиства с мицеларната вода. Така, добре. Nail polish, remover. Направо ще... Абе, аз не моля с препарат за почистване просто. Чакай. Е чисто. Надявам се да го почисти. О, ес! Доволна съм. Уф! Това ще ме умори. Мирише много силно. Добре, поне ще стане с препарат. Аз купих прекалено много топки. Защото си мислех, че няма да стигнат. А всъщност, те са прекалено много. Не мога да разбера от Пепко, защо топките, връзките им са отделни и трябва да си ги връзваш ти. Това беше много досадно. Ето, те са на отделно. Това са останалите топки, които трябва да избърша и да прибера. Прибрала съм елхата, прибрала съм коледните работи в кашоните. Тук е кочина от елхата. Продължавам да търкам и след това прибирам всичко. Готова съм с всички топки. Изчистила съм тези. Има някои, които са за хвърляне, просто защото са от това грапавото, което просто не може да се изтърка. Изчистих тук. Тук сега изглежда все едно никой не живее. Няма никаква бъркотия, нищо, всичко е подредено. Чисто. Подредено. Изпрано. Отивам да ям. Часът е 5 без 10 и аз сега ще ям тепърва. След това трябва да се изкъпя, малко да си почина и да почвам да готвя, за да може яденето да стане готово за към 9, когато ще дойдат Митко и Мони. И така. За първи път, след като сме имали гости, на следващия ден стаята не е кочина. Буквално е чисто и още не съм забърсала масата, но тя изглежда що годе нормална. Чак не мога да повярвам, че е чисто и подредено. Бюрото ми направо е перфектно. Няма нищо на него. Даже очилата ми не бяха тук. Трябваше да ходя да си ги търся, къде съм ги прибрала. Защо изобщо съм си прибрала очилата? Ще ям от кексчето на бабата на Георги. Направих си кафенце. 12:20, да. И така. Играхме Uno и беше много фън. Обаче аз съм играла някакви вариации на Uno онлайн, в които игри по принцип, когато е твоя ход, ти свети, че е твой ход и ти знаеш, че е твой ход. И снощи, нали, нямаше такъв индикатор. Някаква лампичка да ми показва, че сега е моят ход и аз съм... Сега аз ли съм? Кой е сега? Аз ли съм? И да, всъщност съм много зле на Uno, но ще стана мастър. Ще се науча да играя тази игра и ще бъда най-добрата. Обещавам. Тук що си говорих на телефона около 10 минути и видях, че не съм записала през цялото време. Сега много странно да кажа същите неща, които говорих преди малко. Те бяха така на момента от душата ми. Говорих за това, че не съм в настроение днес и не се чувствам особено добре. Има и такива моменти. Най-големият проблем на хората
е, че прекалено много мислят. На мен това ми е най-големия проблем. Прекалено много мисля за някакви тъпоти. Някакви неща, които нямат значение. Често казано, не бях сигурна дали да записвам тази част, но в крайна сметка снимам ежеседмични. Тоест, идеята ми е да снимам всеки ден влогове, да показвам как изглежда ежедневието ми, как се чувствам и какво правя. И това, че в момента съм така, е част от моето ежедневие. В такива моменти, когато не се чувствате добре, имате един от тия дни, опитайте се да си припомните, че всъщност сте добре и всичко е наред в крайна сметка. Трябва наистина да се стараем и на сила така да се бутваме, да си казваме, че нещата са окей. Ако в момента са по-малко окей, ще бъдат по-добре. Както до сега, всичко, което ни се е случвало, се е нареждало и дори се сещаме за някакви моменти, в които са били много шокиращи и стресиращи за нас тогава, в този момент, в който се случвали. Сега се сещаме за тях и се смеем. Вие сте тук, живи сте, здрави сте, всичко е наред. То не снима. Ще повторя, тя не измива чините и правят сок, мъкни. И ми прави сок и тръгна да ме ръга с нож. Портокали, грейпфрут, лимонче и сега ще правя сокче. Айде, дай ми телефон. Няма представа какво се вижда така. Чай, сега ще видя. Буквално използвах капака на тенджерата, за да мога да видя какво се вижда отзад. Какви да е? Сега, понеже бретона ми... Тоест цялата ми коса не изсъхна както трябва с нощи, като си ямих. Сега трябва да спасим положението с... като си го намокря пак. Слагам слънцезащита. Каква слънцезащита? Топло такова. Не знам. Още спя. Аз съм спала цяла вечер и не знам какво се случва изобщо. Такова за такова. Не знам дали е станало нещо изобщо, но слагам си тази ролка и ще остана с нея, докато не изляза. Проблема е, че сега изглеждам така. И като изляза, няма да изглеждам така. Запомнете как изглеждам в момента, защото след 5 минути след като изляза, даже няма и толкова, в момента в който изляза и ме духне първия вятър, всичко приключва. В момента времето е много хубаво, е много приятно. Има слънце и ние си взехме кафе, обаче ги изпихме. Да. Много е приятно времето, много е хубаво. Определено имах нужда да изляза навън, предвид как се чувствам тия няколко дни. Сега ще чувствам много добре. Чуваме да се разходим, сега ще направим снимки, защото не мога да сме излезли и да не се снимаме. Да, трябва да го документираме. Прибрах се и сега е време да оправя мивката, да пусна една пералня, да ям, между другото не съм яла цял ден. И съм намислила, че ще прекарам 1 час, в който ще едитвам видеята от този влог, който правя, защото все още не съм започнала да ги едитвам, пък идеята ми е да качвам всяка седмица. Мога ли да умра от развалени спагети? Миришат странно. Току-що видях, че днес съм направила 15 000 крачки. В сравнение с предните дни, когато съм правила по 200 крачки, то са били от тук до тоалетната и обратно. Обаче доста се измори. Я чакай, бе. Обаче си прекарах много добре. Определено имах нужда от това излизане. Да разтоваря малко, да се раздвижа и се надявам, понеже се чувствам доста уморена в момента,
Тази вечер да мога да спя. Наистина да си отпочина и утре да правя други неща, дори повече неща. Искам да отида на фитнес най-накрая. Here we go! Така като ги ям, не мога да определя дали са окей или не са. Абе. Напазарувах. Взех една краставица, доматки, червени картофи и сега ще направя папане. Спестила съм 3 лева и 13 стотинки. И разбира се, отидох да напазарувам, но забравих да изхвърля букука. Не може да съм перфектна. Надявам се също да успея да изненадам Георги. Обаче, както го познавам, той знае, че няма нищо за ядене вкъщи и мисля, че ще се прибере с някой гирос или дюнер. И се надявам това да не му минава през съзнанието и да не го прави, защото искам да го изненадам, че готвя. Но не искам да му казвам да не взима ядене, защото така ще разваля изненадата и в крайна сметка не знам какво да правя и затова просто ще си беля картофите и каквото стане. Правих бутчета с картофи и една салатка. Искам да гледаме Криси. Всички мечтаем за голямата любов. О, да. Да срещнем човек, да създадем семейство. Добро утро в един. Снощи успях да се наспя. Не да се наспя, защото още ми се спи и мога да спя определено още доста време. Успях да спя нормално в сравнение с предните няколко вечери. И това мисля, че се дължи на факта, че вчера много се изморих и заради това имах доста по-пълноценен сън. Вчера казах, че за днес планирам и имам идея да отида на фитнес. Обаче в момента е 1 часа. Ми се спи, нямам енергия и няма да бъде днеска фитнеса. Пък и моята карта е до 4 часа. Реално бих могла да го направя, но просто не се чувствам достатъчно енергизирана, че да отида на фитнес. Няма да е днеска. Записах се за софтуни. И по-точно се записах за курса Marketing Basics, или всъщност той не се казва точно така. Къде? Софтуни, Чакай малко сега. Дигитален маркетинг. Ето това. От наистина доста дълго време всъщност искам да запиша софтуни. И просто го отворих и го записах. Защото в крайна сметка, ако просто не правим нещата, които имаме за идея да правим, съжалявам, правим си трипода, те просто няма да се случват. Така че те просто трябва да бъдат направени. Just do it, нали? Така че да, записах софтуни. Тук що си свалих всички видеа, които съм снимала тази седмица. Подредих си ги и сега ще започна да ги едитвам. Защо видеята ми не са изтеглени с Full HD качество 60 FPS? Сега трябва да ги тегли. Ох, тъпия iCloud. Как ми е твоя ден, кажи? Искам кафе. Я пак? На здраве. Искам кафе. Айде, Ще ми купиш ли кафе? Да. Айде да ходим за кафе.
Първи път влязох в магазин, руския магазин Березка и си взехме комбуча. Не съм пила такова нещо. Има някакви парченца вътре. Не знам какво е това. Ще направим ли тест? Уоу! О, what? Мирише на бира. Отвратително. Cheers! Смърди ужасно. Има вкусна сладка бира с нещо друго. На Радлер. Ариана Радлер с мента. Много е странно. Уоу. Жори ми се скара, че не съм казала дали ми харесва или не. Не знам. Не знам дали ми харесва. В смисъл, странно е. По-скоро не. По-скоро не. Ще го изпия, но няма да си взема пак такова. Как да го изкарам сега? Изглежда много яко. Дамак. Това е турско несле. Бял шоколад с баклава и шамфастък. Ние току-що изядохме един шоколад, който беше бял шоколад с шамфастък. Само, ама този и с баклава. Турска баклава. Откъде го е купил това баща ти? Никъде. Знам да си вижда. Баклава. Мириш като другия шоколад. Ай. Това е много готно. Буквално има същия вкус, но е по-хрупка. О, много е добро, човек. И не е тежко. Напади. О, много е вкусно, искам още такова. Ние като кажем на баща ти, че ни харесва този шоколад, той следващия път ще ни донесе цял кажон. Една кутия шоколад. Дамак, баклава. 10 от 10. Даже 12 от 10. Мега вкусно е. 13. 13 от 10. В момента е 12:20. Аз си ребрандирам YouTube-а. Направих си кавър снимката за YouTube канала, като си промених името, промених си описанието. Мисля, че се получи доста кют. Нямам търпение да кача вече първото видео и тук всъщност да почват да се нареждат видеята така, както си ги представям, че ще изглеждат с тъмнелите и всичко. Така че да, тепърва започва моето приключение. Това, което направих с видеята, които съм качвала до момента в канала си, те са много видеа. Не много, но имам доста видеа на игри, които съм играла гейминг. Просто ги направих скрити. Малко ми е мъчно, че ги махам, но все пак промяната изисква жертви. За да се получи това, което искам да правя, трябва да се направят някои промени. И се надявам да бъдат за добро, в крайна сметка. Отместили сме новата страница, започваме да пишем нова история. И така. Да, благодаря ви, че сте тук с мен. Лошо ми е. Лека нощ. Човек Шрек е уникален. Много се радвам. Много е кют. Само си го в портмонето. Принципно. Окей, но. Как ти докато се оправиш, аз си изядох. Да, това е най-тъпото.
Ама какво да се прави? Бе, като подарък те чака от Коледа. Това няма да ти побавя, така че направо късай. Виж, има навсякъде тиксове. Така си го опакова. Ти просто искаш да ми е трудно. Да. Колко е кют! Е толкова кют! Имам свещи. Това какво е? Това е от Ирландия. Поръчах на нашите, като си дойдоха за празниците. Така, това е чайче. Вземат такова сувенирче. Да. Добре. Така че лично от Ирландия имаш донесени работи. О, много е кют! Ела. Писи. Какво правиш, бе, мъчето? Мъчето. Опа! Току-що се прибрах. Минах през ДМ, като се прибирах и си купих някои работи, като например това. Между другото, това мирише много яко и мисля, че може да мине за женски аромат. Опа! Мирише много готино. Това е някакво smoked vanilla аромат и много приятно. И си взех някакъв от тия спрейчетата, където са антибактериалните за ръце, защото просто много мразя, когато съм навънка и ръцете да са ми мръсни и няма къде да си ги измия. И реших най-накрая да си купя нещо такова. Сега ще го пробвам на Altea with Organic Lavender Oil. Моля ти се. Мириш приятно. Искам ръцете ми да бъдат чисти. Мирише. Мирише много яко на лавандула. Сега ще правя сокове. Днес измръзнах, защото не се бях облякла добре за навън. И ми беше доста студенко, но сега ще пием сокчета. И ще се витаминизираме. Днес е неделя и по-точно днес е последния ден от влоговете за тази седмица, които снимам. Утре планирам да отида на фитнес. Така че следващия влог ще имаме фитнес контент. Влог, къде ще ходиш утре? Никъде. Благодаря, че гледахте първият ми седмичен влог. Ще се видим в следващия четвъртък, кога ще имам вече от следващата седмица. Много съм excited. Благодаря за гледането. Ще се видим пак следващата седмица. Муа!